И здравейте на всички, аз съм Шип и тук до мен са DarkWagger и Велибоко БГ. И сега имаме тимичка и ще играем бит батълче, ако искате да още ки ключите, харесате клипа. Сега ще играем бит батъл, да? Колко съм забавен, ще правим док. Ще правим док. Не знам, е ти ако му е ти както аз си мислях. Принципно. То мяма повече да така, но я знам ако мяма някакъв. Значи хора, повече са, повече хора, дето аз сега сега ще как са го правили. Са го направили, ти нещо, не са, аз само едно нещо ми трябва, да ли това го хубаво ми трябва, то добре ми трябва. Аз ще пак много хубаво бил да и аз, пък остават две минути. Ди си ми така бил да ви имаме. Да, това е велико, но сега не мога да стои. Не мога да стои. Моят пише на Зайк. Те едно от мен ми интересно да бъде какво се случи. Аре сега ще се оценяваме. Получим се, получим се. Ей хе! Гуд. Бегай се тук, супер пуп, супер пуп, махай го. Ай, аз пуп му давам, пуп. Моята е нещо подобно. Това е най-якото човек, давам му епик. Много е яко това. Кой е това? И това е якчо. What? Това е негото на DarkWagger, тапак. Legendar, ай не, тапак. What? Кога го построи това, бе? Вулкче, да. Аз му дам окей. И аз му дам окей. Това е моето. Моето! Ай, давай, че легендари гео, бе. Куч ма не може. Ай, аз като направя, ай, тей, седнал куч. Ооо, гуд. Аха, право, епик му давам, ко гуд. Мале, твой мя на змия. Супер пуп. Да, бе, то спък. А! Аз съм 20, майна, аз съм 20. На мен някой дали ли ми легендари? На мен някой дали ли ми легендари? Да, хора, съм с следващата игра и яй. И така, ето ни на следващия терен тук. Боже ми кактус. Боже ми кактус. Да. Някакво само снимам ташек, и аз снимам. Орайчо, райчо, ще те еба, майчо. Орайчо, райчо, лапай пишочо. Да. Не е да, това е това, което искам. И моя хца е много як. Но той е моя, но имам пети, самата ми идея на мен макефи, защото. Thank you.
Ених е... А, е Legendary. А, ми това е било окей. Не, всъщност пуп. Там давам пуп, има кеф. Моето е, писал на мен, дете ме яка манисна, макар че не са яки. What? Аз е такова иска да направя, само че в малък разрез съм го направил аз. Това му дам, окей, а, чети се. Моето е по-яко от вашето. Една бит като... Моето като... Теля. Е, сега се малко къде може да не дадеш нещо купало и... Тук цяло моето е яко, ма няма криви да го направя по-хубаво, разреш. Сега ще видиш. Ехе. Абе, братле, как им стига времето, е? Ехе. Епик, да. Вот. Моето. Со, ви се едно... Слежи са. Аз съм четвърти. Хова, айде после хова. И така, ето ни отново. Сега ще му защитим Dog House, защото като гледам доста... Да, Dog House. Аз съм идея калича. Така. Ще ража по-висок принц, но и седна вътре и влизам за кучето. Къде е това, я? Не може да го дадам. Не може да го съм за тебе. Може да го съм за тебе, сори. Иска да дадеш от точка как стана малко. Иначе въд беше много яко, как ти не знам, ли го измислима яко. Ай, това ще му дам от тебе. Това... Супер пулп, супер пулп. Точно, супер пуп е майна, няма смисъл, не ми е никакво. Ехе. Гуд. Аз му дам гуд. Кой е това? Пак е якачък. Гуд.
Той е по тима тебе. Браво. Аз съм на второ. Значи ние всички сме на начин момента хора, GG. Еми хубаво хора, това ще кът цяло заключито. Надявам се да ви харесало. Тук да ми бяха били Борко и Дарко Агарка. Надам, че ще бъде долу в писанието клипа, ще бъде качено на 10, защото... Тей! И така, ми хубаво. Ай, чао!